Съдебната реформа означава да се водят дела срещу хората, които не спазват закона. И ако хората, които не спазват закона, се чувстват безнаказани, това означава, че ще има корупция. Това да има среда, в която има правила, да има законност. Този, който обмисля да нарушава правилата, да се страхува, че ще има проблеми с закона, е нещо, което е много важно за всеки един от нас. Това е като хигиената. Може да си мислиш, че твоите ръце в момента са чисти, но това не означава, че не си заинтересован всички около масата с чисти ръце, защото всички пипат хляба, образно казано. По същия начин е с законността. За всички трябва да има еднаква хигиена на поведение, за да може всеки един да работи при еднакви условия, да не се страхува, че някой ще му се обади в момента, в който има малко повече пари и да е сигурен, че ще има своя дял от благосъстоянието националното, което му се полага.